Какво папкаш, мамо? Мако. Мако. С брадата. Айди папкай. Вкусно ли? Айде, снимам го сега момента. Бързо. Вкусно ли е, мамо? Какво папка, бебито? Искам да вие Какво папкаш, мамо? Мако. Малко папка. Дай да ти помогна, чакай малко. Само да позачисти малко, ето че заповядай ложичката. Да. Айде. Айде, папкай. Я кажи, какво вали, мамо, от небето? Какво вали? Какво? А какво има на небето? Обич. Облаци, добре. Я кажи, обичаш ли мама? Аз обичам мама. Обичам мама. Си кажеш ли обичам мама? Кажи, обичам. Направи чао тогава. Кажи ми чао. Чао. О, записваш, мамо. Голяма мацка. Комбинация. Чао. Той прави